всички Коста момчета, аз съм Ghost Rider, а тук ще играме Beyblade, ето това е моя Beyblade Metal Fusion. Сега ще ви покажа колко е издръжлив и колко бързо се върти. Чакайте само да взема изстрелвачката, да го оправя и ще взема камерата. Ще чакате за малко. Ето вижте бързината на блейда. Стой се на едно място да се видят вампирова. И то, какво като има по-средно долу, моите приятели го смятат за по-такъв. То по-средно ще го прави по-тежък, но приятелите ми го мислят, че заради по-средно го прави по-силен и по-издръжлив, но то е заради частта му. Вижте колко е остра. Ами да, Давид и Юли това ако го гледат, това е заради частта, не заради пластелина, да знаете. Добре, това беше всичко от мен. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се. Очаквайте още клипчета от мен, пишете хубави коментари. Чао, чао!